Здравейте, казвам се Явор Зографски и преподавам музикално продуциране и микс и мастеринг в FL Studio, тук в Sound Ninja Academy. Участниците в моя курс по музикално продуциране ще научат всеки един аспект на това какво е да си музикален продуцент. От това да се научим да навигираме в програмата, която всъщност е нашия музикален инструмент, до това да създадем музикална идея и след това да направим наши собствени звуци чрез саунд дизайн и финално да можем да ги миксираме и мастерираме. Идеята на края на курса е курсистът да си тръгне с готови песни за издаване. Курсът е подходящ както за начинаещи, така и за по-напреднали. Накрая идеята е наистина да можем да създаваме музика, независимо на какво ниво искаме да се развиваме. Уникалното на този курс е начина, по който преподаваме, т.е. по най-съвременния начин за музикално продуциране, подходи, които се използват от продуценти на световно ниво. Разбира се, имаме и доста модерна техника и добре изолирани студия, идеални за записване на всякакви инструменти, включително барабани, вокали и всичко, което е необходимо за една песен. Мен като преподавател, а и като артист ме вдъхновява успехите на курсистите ни, начина по който те се развиват и музиката, която създават, особено на края на курса, когато вече придобиват необходимите знания. Например, в момента дори преподавам на един курсист, който първото му парче вече се върти по Coachella и се пуска от световно известни диджеи. За мен важното е наистина курсистите да постигнат реални успехи в музиката си, в техния път.